Здравейте! Днес разглеждаме следният въпрос. Чувствам се на ръба на силите си. Години наред живея със съпруга си и свекарите в чужбина, въпреки обещанията му, че ще се изнесем или ще се върнем в България. Майка му винаги ме е критикувала, обиждала и унижавала. Правя компромиси в името на семейството, но той не ме защитава. След последния скандал тя обиди не само мен, но и постави под въпрос грижите ми към децата. Пред мъжа ми ме нарече некадърна майка и снаха, а той отново мълча. После ме принуди да й се извиня, за да има мир, а тя дори не прие извинението ми. Това ме унизи допълнително. Най-тежко ми е, че всичко се случи пред по-голямото ни дете, което от следващия ден започна да ревнува бебето и да се държи агресивно. Аз съм изтощена, недоспала и сама се опитвам да отглеждам и двете деца, докато мъжът ми не помага и продължава да оправдава поведението на майка си. Чудя се как стигнах до тук и защо прощавах толкова. Болно ми е, че човекът, който трябваше да е до мен, не защити нито мен, нито нашето семейство. Здравейте, аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант, занимавам се в познание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал. Искрено съжалявам за това, през което минавате, но всяка ситуация в живота ни идва с една единствена цел. Носи ни информация, че ако ситуацията е неприятна, ние можем да трансформираме и да промениме нещо, за да може ситуацията да започне да се развива по най-добрия начин. Тоест, ако има някакво предизвикателство пред нас, имаме абсолютния потенциал това нещо да се промени. За да се случват тези неща и то да се случват доста често и в продължителен период от време, означава, че вие и вашето поведение е било едно и също. Ако искаме някакъв различен резултат, ние трябва да започнем да се държиме по различен начин. Да поставяме здравословна граница, да говорим за своите нужди по един уважителен начин, а не чрез натиск, недоволство и очакване от другия човек, а просто да имаме една висока самооценка и една центрираност, в която да стане ясно, че ние с такава ситуация не желаем да приемаме и ако не се удовлетворят нашите желания, сме готови да предприемем действие, което в крайна сметка е здравословно за нас. Защото ако живеем в нездравословна, токсична среда, дълго време мълчиме, с това даваме сигнал на хората, които са около нас, че на нас така ни е окей и че ние сме свикнали с това поведение и го приемаме. И после, когато се опитваме през добротата да споделиме, че на нас не ни е окей, че очакваме нещо различно, обикновено се смята, че нашите нужди не са толкова важни, защото до този момент ние самите сме се поставили в такава позиция. Това, което се е случило с детенцето, че е проявило ревност, истината може би е съвсем различна, бидейки свидетел на такива сцени, на такава агресивна сцена,